Какво става, хора? Това е моята сестра. Виждате, че тя е много. И може да участва в видеята, ако искате, ако не искате, няма да участва. Но и пишете поне в долу коментарите, искаме да участва Кики. Да. Кика, какво правиш? Някаква. Това? Да. И това. Така ли? Да. Браво. Не се чуя какво е това скърцане. Това е от коня скърца, защото е стар. Да. Бях на една годинка, ми го купиха. Да. Но, айде. Чао и стопете лайк и се абонирайте и натиснете камбанката. И Кики, ще кажеш ли чао? Чао! Чао, каза. Пак. Чао! Добре.